Здравейте всички от YouTube, аз съм Върм 961 и сме спанали много неща и благо. Патим пъгавия фенс. Някакъв цилиндър имам тук. Да, и тук сме построили писта и сме си инсталирали S-Cars мода, който ще използваме, за да се състезаваме и да правим обиколки по пистата. Тук имаме фенове. Ето ни ги феновете. Модераторите имаме... на V-Box. Последен профил, какво става? Имаме G-Man, G-Man. G-Man. Ето тук някъде имаш още един G-Man. А, имаме доктор, имаме G-Man, имаме... И сега имаме оградки, имаме всичко. Хими, ти какво имаш? Вие верно ли снимате? Да. И тогава не забравяйте да пустите профил. И да, ето сега с този мод ще направим на обиколка от вътрешната камера, че дали сте. Лаве, какво правиш на тук? На тук се почва. Омага. Да, правим да си стартинг линия. Е, стартинг линия, не, не, не се бусна. Не се бусна, добре. Ами се спомня някаките кола на света. Моята любима кола. Коя е твоята любима кола, може? Е, та кола. Че. Не му се вижда главата, човек, но ме дразне така, като главата му пречи някой. Сменяше тако. С В. Имаме турбо, само да не се блъскаме, но... Отвати с... Кое е това? Москвича ли? Това не е някак тако. Та, забравяй да кажа едно нещо. Ти пустим профил. О, аз ще бия, аз ще бия, аз ще бия. Аз бия! Да, би, виждам. А тук между другото колите се управляват доста трудно според мен. Ома гай! Добре, малко прецаках пистата. Какво? Що? И аз. Бе, колата ми пуши. Нищо. Той така трябва. Много лагват, както има толкова много пропс, човек. Ужасно е. Това та гума, бе, да го я. Вара 10 време, сигурно. Ако химито по ми спомня. Ооо, шиет! Поне в Гарис Мод се прави хубав дрифт. Да. Чай излезе от писата да... ОМАКА! Когато се запали, ОМАКА! В Fast and Furious се прави най-добър. Е, това! И да, купете си Fast and Furious, играта много е. Значи, трябва да ви препоръчаме някакво игра. Fast and Furious и Universe Sandbox. Това са игрите, които трябва да ги притежаваме. Аз лично вчера си купих Sandbox, Universal Sandbox и Fast and Furious мисля си изявам днес. Да, као. Има турбо ваше. Као ли игри са проси? Най-добри тепи. Също така, купете се Dota 2, само ми пратете SMS BG Mafia, ще ви дам. Не, се поиграваш на BG Mafia, аз там имам 30 няколко кредита. То е един SMS от 2.40, колко кредита зареждаш ме? 20. От 4.80 и завижда 40, но yes. Имаше някакъв приятел, дед, имаше един приятел, дед ми каза, че някой влизал в казиното и си е пускал там кредити на фолешен търка и не помня как сега там пълнете с казиното, обаче някак си правя някакви помилвате и се събужда всяка сутрин с примерно 1000 и нещо кредит. Като е правил някаква помилва в казиното, не помня фолешен това. О, колата ми е още здрава. Мисля, че още влача конус си пред мен. Яко ми е в момента... А, да, още влача конус пред мен, че... А, че аз мога влез? В момента 300 човека са онлайн. Да, да, ще можеш да се возиш, я влез. Айде, да возиш се в момента! Това ще кажеш, кембок? Опа, добре, това... Това го игнорирай тука. Здраво. Не, тука Игнаки играме, какво? Да, трябва и доста силен компютър, за да му... Да, по-силен от мъ, което не означава доста силен, но... за да не ви лагва, докато снимате и докато имате 1 милиард неща в играта. По думите на Петър, трябва ви NASA компютър. Трябва ви NASA компютър и затова се блъснем ето.
За... Ще се блъснем, ще направим един краш тест. Готов ли си? Да. Ара. Гледам на, на целкаш. Дай ще се опитам, омага. Пуууу!